най-спряганите от вестниците напоследък герои на нашето време. Голяма част от материала, който ви предлагаме, не е монтиран. Лишихме се от монтаж в голяма степен, защото така ще е най-коректно към зрителите и към хората, които снимахме. Лишихме се от монтаж да обясним, защото материала, който имахме, можехме да го направим на няколко филма. Една комедия, примерно, един екшен или един филм за строителите на съвременна България. Ние обаче направихме нещо друго, нещо невероятно. Отидохме без готово мнение при тези хора. Дали те са мутри, добре облечени бизнесмени или са чисти като сълзи предприемачи, това ние няма да ви кажем. Трябва само да знаете, че те са братя Галеви, заради тях падат министри, те имат информация, която клати държавата, те са богати и за тях се разказват ужасни неща, включително и това, че са гонени да трепят журналисти по планините. Ако очаквате филм за мутри, много ще се излъжете, защото в Дупница нито един човек не каза една лоша дума за тях. А ние се интересувахме кои са тия хора, откъде са тръгнали, що за хора са те, какво работят тези хора. Или, примерно, колежката Нина Александрова им зададе ужасния въпрос, интересуваше се, плачат ли братя Галеви? Отговорът е не. Братя Галеви не плачат, просто няма защо. Гледайте и се учете. Филмът на Отечествен фронт за героите на нашето време, братя Галеви, започва сега. Именно сега започват митовете, имението, Ресилово, мутрите. Това е прочутото прословото имение Фресилово на братя Галеви. Да. Вътре. Да. Тук колко журналисти пуснахте? То не е наше. То не е ваше. Вторите. Ние сме вторите. Да. Имате лош опит с журналисти ли? Не пускате ли журналисти тук? Да. Що? Води се един свободен разговор, който го направиха после целенасочен репортаж. Може да изважат определени неща с цел да изглеждаме ние такива, които е дадена поръчката на Бенатова и тя така го направи. Тя добро момиче, не да, сте прави. Да, възможно е. И не казвам, че е лошо. Това е входа, оттам се влиза. Да, оттам, нали, оттам се влиза, но нали всичко още е в процес на строеж. Да, това са лампи тук, тия гъбите. Да. Къде са вишките с картечниците? Болната фантазия на Дангов, на тия, които го пишат това нещо. Не, не ми казаха Дупничани, не е Дангов. Хора, Дупница, че имате картечници. Може да. Вишки има ли тук? Гледате всичко сега. Значи има едно помещение, където се помещава видеонаблюдението и оператор, който обслужва. Ако мислите, че това е вишка с камера, значи... Не, вишка с картечница означава да е високо нещо и сложена картечница. Ще минем добре, на най-високата значи точка вишка. Да се снима, за да може да... Били такива хори, добре разбирам от тия неща, ама... Дали пак казвам, къде ги има тия вишки? Така, ми тогава се разходяме да видим, аз не искам да влизам навсякъде, просто да видим кое какво къде е. Къде вишка, да бъде вишка, за да не се получи после, че не е. Много хора ще зададат въпросите все пак какво трябва да работи човек, за да притежава такъв комплекс от къщи, офиси и красоти. Той е много добре обяснил. Аз за цял поясних, че това са обекти на фирма, която управляваме. Да, няма не са лично наши. Това не е наша инвестиция. Този Мерцедес, знаеш ли? Да, на фирмата. Продавате. Продавате ли? Да. А, чакайте, това е другата легенда. Това е Мерцедеса на Путин. Като на Путин. Така ли? Да. Като на Путин означава, че... Лимитирана серия. Лимитирана серия, бронирана от всекъде. Бронирана, да. За кого го продавате? Той е според купувача, нали, ако кажеш 200 евро, некому може да иска да даде 400, защото трябва да убиваш ентусиазма на човека. Да. Къде как върже, знаеш. Сега, момчета, много хора ще ви завидят. Са чио е, фирмено ли е, вашо ли е, кой му дреме всъщност, обаче много хора ще ви завидят. Затова ходим с охрани. Това така? Са превентивни мерки, които си взимаме за нас, за нашите зависници. Аха. Точно поради тази причина, че има хора, които завиждат. Още има всичко спа център с край. Добре, ще може ли ние тук да плуваме? Смисъл, обикновени граждани ще влизат и тук или богати? Не обикновени, и богати хора да плуват. Само за гости на фирмата. А, гости на фирмата. Гости на фирмата, да. Добре дошли. А самата фирма с какво се занимава, ако не е тайна? Кой? Строителство. Строителство. Да, такива недвижими имоти. Продажба на недвижими имоти. Сега... Нормално да има такъв комплекс фирмата. Не може да е. Другия мит е, че перете някакви пари. Да, слушали сме какво ли не. Е. От болните... Още не е първата си иначе. Накиснеме вот. То нормално, вижте, берат ли пари, брати Гали, добре? Берат ли пари, просто трябва да си договори? Не, категорично. Имайки причи сме... Мислите ли, че аз и преди ви казах, ако имаше нещо такова, представете ли си преди проверки, как нам ще открият? Ма то, не... то беше толкова задълбочени проверки, не знам дали се прави на някой друг. Не, и това ли е начинът да переш парите и да си вътре в пералнята? Нали всеки го прави странично, да няма отношение с него?
Няма логика в това, което казват. Ти не ми е ясно, нещо ти започва. Абе, имате си басейн. Това виждат в момента хората, имате си басейн. Това е. Не, е готов. Басейн, който може да ползваме. Който може да ползваме. Имаме басейн. Държи ми се като преследовател малко такова чувство. Еми, такива са въпросите, така се задава. Над головами пули, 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 все летят. И о любви нам, о любви нам, о любви нам говорят. Вот полюбила пуля парня, аж до сердца проняла. Пламен Галев на 40 години. С какво е известен Пламен Галев? Какво чете за себе си той? Цяла България ги чете. Лъжи. Лъжи? Да. Как се става Пламен Галев? Къде си роден? Малко за тебе. Човешката история. Да. Роден съм в Кърджали, иначе тук съм живял. Постоянно. Кърджали? Да. Ма там не съм живял, само тук. Майка, баща, от кого семейство си? Значи, родителите ми беха... Те са починали. Беха обикновени хора. Баща ми беше в банката. Касиер. Майка беше в детската градина, лялка готвачка там. Завършил съм средно образование, такъв едно училище, по машиностроене. Беше ли си от малък бандит или никога не си бил бандит? Не съм бандит, никога не съм бил. Не съм бил отличник, но не съм... Не си бил отличник? Не. Като дете беше буйно дете или беше ти от зубари? Нормално, като всички деца тогава, знаете. Социализма? Да, няма нещо по-различно при мен, другите деца тогава. Къде си учил? Все пито по машиностроене, къде съм тук в града. Всъщност с Пламен Галев? Завършил съм за стругар. Стругар? Си някога работил ли си на струг? Не. Поне малко, аз съм работил 1-2 месеца, така, от училище. Е да, в училище, на практика. И ОПК имахме тогава. Да. Само на практика. Училище. Как се разви живота ти? В смисъл, как стигна до тук? Имението, слуховете, бизнеса. Влязох в баритите, след това дойдох тук, в Дупница. Една година бях полицай в Дупница. Малко време беше, след това се върнах там пак. И така, след което там се запознах с Ангел. При баритите? Да. Трябва ли човек да е барета в този живот в България, за да успее и като бизнес нататък, и като... Ще така се развиха. Ние искахме да си останем да служим като барите. Обаче ви изгониха. Не ли изгониха, ние сами напуснахме от барите. Щото стана? Щото стана не това, което беше поделението. Вече започнаха да го развалят тогава мита за държавна сигурност, а поделението носеше все пак това, че било към 6-то управление при това. На държавна сигурност и те към отдел тероризъм имаше. Да. И... Червените барети се водеха на там и първоначално беше нещо страшно. И вече започна да се разрушава. Нали, поданието вече нямаше смисъл да се стои да се служи. Те още тогава много добре знаете, цялата държава вървеше назад. Коя година е това? Значи 90-те години, 92-та и 3-та всичко си вървеше. Като излязохте от барети? И те в момента поданието е съсипано, каквото и да говорят. И нали, тежко и на България, ако се наложи... отговаря така на туристични актори, къде да излезат. Защото няма барети? Има, но крайна сметка. Да работиш тази професия, трябва да имаш и практика. Излязохте от там с нула капитал или вече имахте някакъв бизнес? Не, с нула капитал, това какъв капитал имаш. Как направите първия си милион? Съвсем редовен въпрос се задава на хора, които успели в живота. Да, значи тук е малко деликатен този въпрос. Ние след, искам нали, да вървим по хронологията, как се развивахме. След това дойдохме в Дупница. И след около година, това беше 93-та, 94-та и 5-та ли беше, започнахме. 94-та дойдохме тук, а и 5-та в НСБОП. Се върнахме на работа. До 98-та началото. Доволен ли си от живота си? Доволен съм, няма човек. На какво се радваш в този живот?
на прости неща. Не ме радва толкова материалното. Ага. Сега имаш деца, предполагам сега? Да. Къде са те? В чужбина. Ще ги помолиш ли да живеят в България или ще ги посъветваш да живеят в чужбина? Значи аз мисля да не им дам съвети, в смисъл такъв, нали, искам да им дам, нали, това е мое мнение. Има добро образование, че те ще преценят къде да. Мене никой не ме е карал къде да ходя, какво да правя, така че искам я за себе меса. Всъщност, кой те възпита тебе като човек? Майката ти, бащата да, или? Да. Или войникулка там и баретите? Всяко нещо е дало някакво отражение. Нали, майка ми, баща ми, приятели, средата, в която съм бил. Несъмнено работата. Най-много. Имало ли бедни години в живота ти, които наистина е било много трудно? Какви бедни? На нашето семейство, което е било нормално като всички други, нали? Това не ми е тъжало, че... Какво съм... Знаете какво беше по времето? Равенство. Да, на равенство. После вече в подрението, като бяхме в баритите, там не се гледаш толкова на материалното. Друго ни беше. Служихме така... С желанието. Никой не е бил... И не е тежало това нещо. Не е самоцел специално да си изкарат пари и да ставаме богати или... Какво мислите вие за мутрите? Българските мутри, 90-те години и след това как се развих? Имате ли някаква теория? Откъде дойдоха, как стана всичко? Ако трябва да се прави хронология на мутрите, не знам дали са точно мутри хората, които ги набеждаваха за такива. А, що така мислиш? Ще ти кажа защо аз съм бил спортист. Да. Тренирал съм с почти всички хора, които ги набедиха за мутри тогава. Значи, за мутри избрах лица, организатори, хора, които имаха организаторски качества и към те се прилепи криминален контингент. Те оформиха името на борците, на боксьори, на каратисти, на всеки един човек, който има някакво име, към него отиват криминални елементи. Да. Те оформят името, че този човек е мутра и води хунта след себе си, такава, което... Да, армия. Или бригада, да. Или бригада, както беше тогава. Да. И затова мисля, че е малко изкривено хора, които сега казват, че са мутри, са били мутри в 90-те години. Малко за тебе, ти си... Такъв, малко от твоята биография. Ти си на колко години? 39. Как ти казват? Геле тук или Геле. Ангел? Геле. Не си му брат, но ангел, така? Да. Какво си... Къде си учил, къде си роден? В Сандански съм роден. Там завърших основно образование. Тренирам глобал първи клас. И благодарение на това, отидох в София в спортно училище към Левски Спартак. Там убих и военната си служба, след това с него се познахме във Враня. И като дете така ми е минал живота, училище, тренировки, нищо различно от... Скучно детство. Скучно детство, да. Като се погледне така, защото сутринта си на училище, тренираш, връщаш се, учиш уроците, дремкаш 2-3 часа, после пак на училище и така. Дисциплина. Да. Абе, само за малко да ви питам, има толкова хора, които са учили в Кембридж и не само там и не са направили вашите пари, защото така се получава, имате ли обяснение? Явно пари и успех, както и имидж, лош или добър, се постигат без да си учил много-много в ли, някакви важни училища. Какво, нали, мислиме за... Ние сме, няма да му кажем името на един човек и сме спорили с него, така, известен политик. И му казвам, защото беха повървали на ревизор, друг луд. Българската дисциплина. Ревизорът ми е приятел. Да, може да ти е приятел. Ревизорът е луд. Също той си има за мене. Това човек е за освидетелство ни направо някое заведение такова. Значи, казвам им така, че ревизор, ако го слушат, тека ние ще направим сега това. И казвам, това не може да го постигнете, защото ако малко седнете да сметнете, ви ще станат митата на пилешките бутчета просто. Ще ги продавате, ще са скъпи и за Европа. Така и за кафето, така и за тия неща. Оправете си, митата ги направете за нашите цени. Противен случай. Ревизор още, той отива брои колко тира са минали на гръцката граница. И това се гледа на... Няма ги, смета е толкова пари, ще докарам. Що не ги докарам? Защото го махнаха много бързо. Не е за това. А не ме кара да го защитавам се. Какво? Защитавай колкото искаш. Аз искам моето мнение, аз няма да споря. Аз казвам, нали, и мисля, че това е така, защото няма. Бъркат нещата малко, независимо, че ако ще да са учили на Марс. Тук действителността е друга, цените са други, да. Всичко е друго. Това е положението. Ангел, продължаваме с тази част по-личната. Значи, стигнахме до
Враня, барета. Да. Оттам нататък нещата почти се приблокиват с живота, с този напомен. И като изключим чисто личните неща, брак, деца. Аха. И твоите ли учат в чужбина? Не, моите си учат тук. Жена ми си. Щастлив човек? Е, щастлив. Като изключим неприятностите, които създават вашите колеги. А журналистите ли сме виновни пак за всичко? И то основно, нали, това влияе повече на роднините. А, това иска да говорим. Да, защото... Майка, баща има живи, да, сте живи и здрави. Живи и здрави да са. Притесняват се естествено тя. Колкото се опиташ да го успокоява, знаеш, че винаги хора са, които са живели в един строй, където захванете държавната машина просто. А какво казва майка ти за това, което чува? Че си, значи, че си мутър, че си бандит, че си лош човек? Но... си личи, че са притеснени. Притеснени от какво? Да не ти се случи нещо или от това, че си лош човек? От това, че съм лош човек. Така ли? Да. Те са от старата гвардия. Да. Как мога да говоря така за нашето дете, знаеш как? Така ли? Или нормално. Поздрави майка си. Вашата среща, това е много важен момент. Как станахте толкова близки? И като паднахме си по характер, по отношение. Това е казармено приятелство такова. Те са най-силни тия. Така е, така е. И все пак конкретиката. Виждаш някакъв поедър от тебе, не поедър ми е по-набит. Или не, кой беше поедър? Сега, иначе беше доста здрав, сега не тренира за това. Иначе беше доста здрав, така че не мога да си кажа, че съм бил поедър от него, но... Знаеш, и в поделението, което бяхме, преди нас бяха така хора, които... Една част от тях тренираха, друга не тренираха и тия, които тренираха, се събираха на групички. Така не имаха взаимни интереси, дали ще дигаш танк, дали ще играеш бокс или друго. Да. И нас това ни събра това, че бяхме трениращи натури, нали, хора, които се занимават с това. В фитнеса ви събра, реално? В работата. В работата. Така там не усетно става, не там, може да го разбереш. Защото там има штурмоваци. Има, нали, да не влизаме в подробности, но има, да, хора, които се занимават примерно с автопарка. Да. С тех не мога си да опаднем, защото те са един тип хора. А вие сте штурмоваци? Да, ние има щабисти, които се занимаваха с... Викат им п***ки на щабните. Не, не, не. Не, не, не. Хора, които не участваха в този процес, който участвахме ние. Защото на тех ним трябва да тренираш, защото той за него по-добре да си поддържа техниката, значи като излезеш, утре няма да предаде тази техника. Но вие сте штурмоваци, да. Да, и това ни е събрано. Първото впечатление от него? Първото впечатление от него, виждаш, Пламен Галев, той тогава какво звание има? Не, ние заедно бехме... Не, бе, как се запознахте, хора? Сещате ли се? Не, може си спомнеш, това е... Значи, знаеш, това е... Там всички се познават, това е една среда, където... 200 години, където така как се... 200 човека, всички се познават, това не е... Бре, кое ви обедини толкова... Толкова сте вътрешно, че дори викат братя, кое ви обедини? Кое в характерите ви пасна така? Те, братите се по-късно. И то братите поскараха журналистите. Тук Дангов, нали, с идеята да ни уязви, казваше галевци. Галевци, да. Което според него, нали, е нещо обидно. Мен не ме притеснява това, че ми казват с неговата фамилия. Да. Вече журналисти, защото сте по такъв стил говорите, братя Галев, затова се получи това нещо. Ако трябва ти да опишеш Пламен и Пламен да опише теб. Какъв човек е Пламен? Да. Лидер. Лидер? Лидер, разбира се. Аз, нали, за това, защото човек съм, който се съобразява с дисциплина, за това съм повярвал, защото да. Е човек лидер, който мога да му имам доверие напълно на 100%, без да се притеснявам. Обсъждаме нещата заедно. Когато сме на различни мнения, взимам неговото мнение, защото знам, че няма да ме победа. Опиши го също с една дума и с някакво изречение. Значи... Много сериозен. Геле е? Да, геле е сериозен. Сериозен, може да речиташ да, на него. Да, това е излишно да говорим. Верен е като приятел същевременно, когато мислиме, нали, защото, нали, освен ние и наши партньори, с които работим. Нали, говоря си за нещата, като фирми. Като... Винаги е много такъв, как да кажа, в смисъл много точна преценка. За хора не е прибързан. Например, аз съм по-емоционален, по-така. Нали, докато той така много точна преценка за хората. С годините вече така, нали, като работиме, винаги се доверявам само като усетя, че у него има нещо. Нали, веднага почваме да обсъждаме защо мислиш така, нали. Значи, може ли да се каже, че Галев е плавен мозъка, пък Ангел е изпълнението? Не, не, значи двамата, вижте, ние при нас няма... Ние се допълваме така, да, при нас няма такива... Единия мисли, другия работи. Работиме заедно. Работиме двамата заедно, не е.
Двамата заедно в момента имате ли оръжие? Кое? Оръжие имате ли във вас в момента? Не. Оръжие? Пистолети? Такива? Не. Значи не. В колата имаше ли пистолети в джипа? Не. Колко пари имате общо заедно в джобовете си? Много хубав въпрос. Аз имам около 120 лева в момента. Дай да сметнеме колко имате. Не, в джобовете, аз чантичката му съм. Ти имаме кафе. Ето, това са парите, по 20 лева се не са. А в чантичката има ли голяма пачка или? Не. Хората си мислят, че има голяма пачка, примерно. Не, не. Вижте, Дупница е малък град. Ние освен да пием... Ако има 1000 лева е много. Ама и те за какво... За какво сте в Дупница 1000 лева? Къде може да изкарчим 1000 лева в Дупница, между другото? Ето, навсякъде може да изкарчим 5000 лева, ти ще купуваш една кола или нещо. Въпросът е, че носим колкото е необходимо. Да. Значи, винаги, нали, аз казвам за себе си, много ме дразнат такива позьори. Седнеш на маса, те само за пари говорят, някакви цени, такви часовници. Или да си плати кафето, извади пачка от нея. Да, да. Това, часа, тъп, това го правят заради но, жените. Да. Може, но... Или тръгва да плаща едно кафе, той вади добре, да, нали знаеш колко струва кафето, човек за дребни си носи кафе. А и още повече така, винаги нали, гледали сме да не... Защото това буди завист, буди някой път унижение към някой човек, може нищо да не казва, но се чувства много лошо, гледа се, примерно. И това едва ли не се покажеш пред него като някой. И когато с други хора така се съобразяваме, да не. Нашите приятели не са всичките милионери и сега е много... Че е грозно от нашата страна, ако седеме на маса и... Почваш да го... Чак казвам, какво, нали... Че плата, той нещо ще си плата на бар и тръгна, не? Да, така. А така да покажеш, че плаща с всички сметките, малко не. Имате ли желание така във вас, както във всеки българин често се случва, понеже няма справедливост и правосъдието не работи, вие да въздавате справедливост? Не. Каквито и да ни изкарват нас, ние сме отговорни хора. И така гледаме доколкото се може да се възстановяват старите правила. Трябва да се уважава държава, трябва да има държава. Старите правила? Да, говорят да в 1999 година си имаше ред в тази държава. Искате не, закони. Не жуто, ви... Закони и морал трябва да има. Това го казват братя Галеви. Искате закони и морал. Защо? Не... Защото... Е, нормално, те сега... За смятате... Ви е чудно, нали това, което казваме? Аз ще така. Дам днес един пример, макар че ще прозвучи така. Тук почнаха да изчезват парички от къщи. По 2 лева на децата, от стотинки до това. Служи скрити камери, чистачките. И трябваше да ги отрепам от бъде да ги изгоня, защото са ги пили по 2 лева. Те Господ ги наказал. И днес ги изгоних. Така? Това е, да, трябваше да ги размажат тия, защото са ги пили на децата от парите. И това, ако искате, го пускате. Това, ако искате, не е важно. Това е важно. Ти... Като пример. И днес ги изгоних, и днес беше приказката с тях. Да, край. Какво трябваше да направят? Да... Защото нали, има такива с голямо самочувствие, ти как ще взимаш от мен, тумба-бумба. Да. Господ ги наказал ти, какво трябва да се занимавам с тях? Много хора, които така са забогатели, разглезват децата си. Ваши деца, все пак вие сте и военни. Има ли дисциплина или ги глезете тотално? Има дисциплина, не сме ги оставили така. Важно против. Неговите деца, където учат на училищата, са такива, че се едва ли не като военни там. Нормално е да има... Държим ги. Важно да ми пример с дъщеря ми. Още учи тук, беше малка. И купувам джип G-класа. Да я возят чисто нов джип. Не беха затъмнили стъклата. Негото дете затъмнили стъклата. Той е смотан джип, защо не? Що не е стъмни стъкла? Що не е смотан джип, да. Дали още такива груби думи казах за джипа, викам момент сега. Ай с охраната, на резчето. Да виж как се ходи. На селски автобус. На селски автобус, на Дупница, на София. Така. Към чакай да видиш. Колко годишна беше? Малка беше, не си спомня това от дома. Чакай малко да виж ти как е. Лесно ли така? Ето това е предвид, защото тя не знае какво си търпял ти, за да й купиш G-клас. Да, и не е това, само какво си търпял, нали, това ще остане лошо най-би по детето. Да. Изтървеше му трябва просто да. Заминава, но... Аз затова и на охраната съм казал така, защото децата ми ходят с охрана тук в... Точно не издали тази превантивна мярка, която е. Като не слуша за ухото и околата, няма какво. Това е едно дете, което не пъл да се не съобразява с него. Нещо звъни, веднага, иначе става страшно. Остали време за книги, за телевизия, за... Купон. Купон. Как празнуват галевци? Как празнуват? Като обикновените българи? Да, не обичаме такива, дето... Не четеме тук, там е... Защото това отива малко в... Как да кажем, купира се. То
Това е покани. За коктейлите говорите ли какво? Да. Да. Значи повече тези коктейли изгледат позиращи. Ага. Може да се обиди много хора от тези, които ходят по тези коктейли, но и гледаме какви са... Цървули. Значи не цървули, ама... Бе, те са като на модно изложение, което просто си купил нещо последно с чашката. Да. И си живеят някакъв свой измислен. Вие как празнувате? Да, нормално. Мали, може би те не разбират нашия начин. Да. Нашите празнуват са по-балкански, знаете, седаме и ядеме, пиеме, ставаме си ходиме, това е... Сърце и душа е така, компания да събере, да е весело, да е приятно. Докато нова те сковава, ние сме ходили 2-3 пъти на такива неща и викам повече. Той е пози, на коктейли, да. На висок стил. Добре, деца, ние нали, на масата сядаме си, говорим приятелски, нали, затова е един празник. Да. Там се държиме като, не знам, не можеш да пипнеш. Чашно за път се виждам. Да. Да. Бих пинал едно питие. Ама така е. Проблема, нали? Искаш ли? Да, по-балкански го давате вие. Да, ще има отвънка всичко нормално, после бих пинал. Ме, това е, разбираш, има двойен... Да. Нормално е, някъде някакво официално вечер. Разбира се, защо става да. Такива хора. Обаче сега ние същите хора сме отвънка, говориме си свободно и влизаме да празнуваме и почваме да празнуваме по някакъв начин, който изобщо не знаеш как. Какво пие Ангел? Червено. Пламен? Уиски. Наркотици взимали ли сте? Не, абсолютно. За вас се говори, че ги произвеждате, а вие дори не сте ги опитвали. Добре, не сте ли опитвали поне един път да знаете какво произвеждате? Щехме си кажем това. Какво мислите за наркотиците? Не съм, не на наркотиците са бич. Наркоманията е бич, обаче трагедията е, че хората сами ги желаят и това не го е напълно. Това е като алкохол, те са нещо хубаво, вкусно е и така. Става ти весело и така затова. Добре, поне трева не сте ли пушили на младени? Вие сте спортисти, каква трева? Значи по наше време нямаше чак такова. Знаеш, живеят сме в едно време. 30 годишна възраст не бехме пили алкохол. Що бе, 95-те беше бума на тревата, имаше много хубава трева тога. Може ли ние бехме служители? Да, вие сте били в системата. Да се включим. Какво мислите за журналистите? Има комерциални от тях. Комерциални от тях? Кой е комерциален журналист? Кажете едно име. Има хора, които се опитват да правят журналистически рекет, такъв, нали? Журналистически рекет? Да. Да, не знаеш ли кой е това? Ще пишем за тебе лошо, кое ни направиш дарение на вестника, примерно. Така ли правят? Но това са шефове на вестници, те не могат да са репортери. Еми да, репортери правят. Журналистите една грешка правят. Това е наше мнение. Да. И те ще загубят своята сила журналистиката в България и ще видите, че стане така. Защо? Каква е грешката? Защото се опитват да стават власт. Е, те и трябва да са власт. Значи започват те да създават проблеми, да ги използват, но същевременно имайте на предвид, че точно тия митове ще разрушат. И ще видим. Дали, не може да създаваш, аз политика звах на Лиза. Е, тук така се получи. Не, бе, на вас така сме... Написали си нещо лошо за вас и се казали сега. После, дай тук малко пари, за да оправим... Не, това е проблема. Значи, това е единия проблем. Вторият проблем е, който на местно ниво се получава, това ще се... Нали, ще отиде на национално ниво. Защото медиите се опитват да командват, създават някакви такива проблеми, но хората познават нещата. И после много пищат, ако този проблем не се реши по техни стереотипи. Те изискват от реалната власт, която е, да решава нещата така, като... Е, така загубиха и тираж загубиха тогашните вестници, защото не може... Айде, нали, те са в провинцията. Хората виждат какво става и знаят за какво става. Същото вестника пише и започва, това почва да дразни хората. Малко или много, леко започва да усеща, че вестника манипулира и голяма част от вестниците, особено вестника Струма, тук си загуби доста от тия неща и хората не го четат, колкото да ги боли вестникарите. Днеска нападнахте много хора. Казваме се. А, ние го казваме редовно, това не е... Днеска нападнахте много хора. Ама те ни нападат. Виж сега като на война, като на война. Не може да искаш ти да нападаш, а другите са. Над головами пули, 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 все летят. И о любви нам, о любви нам, о любви нам говорят. Вот полюбила пуля парня, аж до сердца проняла. Стреляно ли по вас? Не. Аз не знам. Къде? Какво мислите за Георги Стоев? Книгите на Георги Стоев чели ли сте?
Четахме дел от любопитство. Елено, после ще звъна, айде стига ми се звънела. Не може по-бързо, айде. Ще търкаме имен ден, днес и си я подарили кучето. Тръгваме си. Достаща сега да, тръгваме да си. Не си задържи кучето, да не си тръгвайте. Книгите на Георги Стоев. Ето, огромни тиражи. Какво пише в тях, сте прочели? Има ли верно нещо в книгите на Георги Стоев? Важно да кажете вие. Като мнение, освен имената, друго всичко е... Само едно нещо не искам да, да кажа за... Освен имената? Всичко друго е фантазия. Чиста битията си явно си измислени и са наместени, нали, не всички неща са ни ясни, но ще ви кажа едно нещо. Генерала Коцев, той каза, че нали, обратен и какъв ли не, по времето, когато е служил този човек, държавният апарат е бил толкова силен, че никой няма да допусне човек с... Хомосексуалист да служи. Такъв начин на живот, който може да бъде много лесно компрометиран, да го държат на компа и да служи и да стигне до... Нали, да. Само оттам може да си направите сметка за всички други неща. Да. Значи хората, само имената са верни, другите неща са наместени. Това, мислите ли, че е сериозно това някой? Виж, той почва. Маргините такива, Маджо такъв, Любен Гоцев такъв, Брендо такъв, Таки такъв, другият ли. Чакай, ти къде си живял? Ти трябва си живял при всичките хора едно време, но да, за да знаеш. Ти трябва да живее 150 години, да. Това на всеко место по 30 години, за да е толкова в част на нещата. Още повече, ние сме били служители в НСБОП и добре познаваме групировките. То човек никога не е бил никакъв и никъде не е минал като засечка, така да... Да го видиш някъде. Да, да го нямаше на картата. Кои са истинските мутри в България? Преди ви казах. Преди? Оторизирани органи. Така. Те трябва да казват. Кои са истинските мутри обаче? Настоявам да ми отговорите на този въпрос, защото вие не сте. Казвате, че не сте. Но престъпност има. Кои са истинските мутри? Има си... Отговорете ми с метафора, ако искате. Но не е като политици. В момента отговорът е като политик. Не, напротив. Напротив. Ако политици отговаряха като нас, нямаше да е така каша в страната. Де понеже се опитва да търси. Поне къде да ги търсим? Около хора, които ги набедиха за мутри, се създадоха кръгове от криминални хора, които им създадоха такъв образ. Се възползваха от имиджа им. Да. Значи ако това го приемеш, че този човек е мутра, нали, според мен то не е мутра, защото някои от тях може би шамар не са ударили на... Добре, това, което показват медиите, реалните мутри ли са тогава, така отговорете? Преди го зададе този въпрос. Да. Но се най-много говорим на такива. Нарочно го знам втори път. Вижте, пак го казвам, пак ще отговоря така. Ако кажем не, тия не са такива, да. В утрешния ден излиза Атанасов или Станов или някой друг, че казва, те си едно, те се защитават или обратно. Ако набедиш някой, що ние също патим от това нещо, искаме сега, па ние да набеждаваме. Казваме, че Софиянски и другите власти говорят. Глупости е същевременно ние да ставаме като тях. Вие двамата патриоти ли сте? Мисля, че сме патриоти. Значи, знаеш, истински, да, държавата. И патриот звучи много, да, не знам, изкривено. Това, всички хора го приемат различно. Да. Ако можеш да получиш нещо добро от Турция, да, трябва ли да си такъв патриот, че да отричаш всичко турско, защото 500 години са ни. Да. Нали? Да. В смисъл такъв, значи ако от нас нещо зависи, ние гледаме като... Трябва от нас е мисъл отговорност. Ако поемем дадена фирма... Света се глобализира, ние... не би трябвало да се разделяме, да, така на... Аз искам само да обясня какво, как разбираме ние. Да. Примерно, да речем, ако сме се заели с нещо, защитаваме неговите интереси. Нали? Като не в крайности, не да отричаш всичко. Въпросът е, че нали, ако отговаряме за нещо, значи за него се грижим абсолютно. Така че ако от нас зависи нещо в тази държава, ще гледаме интересите първо. И това е проблема на нашите политици, защото те ги е страх. Не може европееца да идва тук и да ти държи такъв назидателен тон. Искаха по едно време да ни слагат допълнителен министър на вътрешните работи, ако си спомняте. Ама, почва такива предложения. Не, това ми харесва, защото нашите като не се справят, не трябва да дойде някой отвънка. Чакайте сега, как да идват? Те поне са се управили. Има неща, които трябва да се точни да се устояват ясно и точно. Управили си се? Ако имаме, управили си се. Недейте така се. Австрийците и немците. Да, точно австрийците. Вижте за какви неща става. Това ли е управление? Има си, навсякъде си има, тия неща ги има. И нашите трябва да имат кураж да станат така, момент господа. Чакайте да видим. Да се дървят на европейските. Не да се дървят, но да отстояват интересите. Ако не трябва да се затваря АЕЦ, няма да затваряме АЕЦ. Ако не трябва да се прави нещо, нали, ако в интерес. Ако затваряме АЕЦ, дайте да видим какво ще ни дадете в рамките на това. А не да се съгласят безпрекословно за всяко нещо. Защото така се получава. Но тех проблема при тех е такъв, че той ако не е политик, какъв ще бъде?
Дай го обясни по друг начин. Пример, твоите защото хора, ако... В твоята фирма не работят. Ти си имаш един съюз, това са вашите фирми. Ти си назначал, навсякъде си назначил отговорници, които ти треперят, ти си им шеф. Европейската комисия идва и им прави забележки, то е нормално, те не си вършат работа добре. Затова са... Вижте, дайте да смесваме нещата. Така е, значи това, че има грешки, че нещата не се вършат, това е така. Говоря, че на моменти се допуска чак наглост в това отношение. Разбирате? И не се защитават интересите, това искам да кажа. В определени моменти, иначе нали, че те си прави. Но тук не говорим за конкретен случай. Да. Помниш ли затварянето на учителя, да. При тях си има цена. Цената е да останат в управлението на... Това искам да кажа, че например, държава, нали? Страйки е... Да. Защото ако от Европа кажат, че той не смее дори да отиде да кажа, добре, бе, чакайте малко, дай тази, че затворим след 5 години, това да направим след 6 години. Нали, малко... Да си страната по някакъв начин. Каквото им се каже, те хоп, край. Независимо, може да е в ущърб на държавата, но той не му пука. Питах ви и преди. Да не се окаже, че вие също сте на служба. Тайни ченгета. Да ви осветлим няма да можем, но сме дължни да зададем този въпрос. Значи ние не сме, но и да бяхме... Какво? Какъв отговор очаквахте да кажа? Същност да. Да. Вие не сте... Да... Значи отговор винаги е неприятелски положения. Да, да не сме и това е. Е, не сме. А и представете ли си... Как се чувстват такива, които... Значи, вижте, ние да сме били наприкрити, да сме наприкрити, сме достатъчно дълбити да се справим с всяко нещо. Но има хора, които работят в банковия сектор, има хора, които работят в икономическия сектор наприкрити. Да. Човека си върви цял ден с една папка, мишок, така, където съседите му викат здравей, даже не помогна да му не кажа здравей, защото има не за знаят, че много незрачен. Да. Той човек как се чувства, ако почне едно такова осветляване напред-назад? Ние сме ясни, ние имаме... И боен опит си имам и всичко, защото сме тренирали, няма проблем за това. Но как се чувстват тия хора, които работят в тия сфери? Да. Защото е, затова не може, не може да сме силна държава, защото хората не искат да служат на държавата. Да, политиците ги предават. Разбирате ли? Независимо от всичко, не може депутата Кузов да е в тая комисия. Сега, дали е такъв, дали не е това такъв. Това го повтарям вече 3 месеца. Ама, разбирате ли? И в един момент представяте ли си, че то случайен тип там, където е попаднал вътре, депутат, той ще слуша кой е такъв, кой е друг, кой... чакай сега. Дори от морална гледна точка, аз не казвам, че е такъв, не знам дали е такъв и не ме интересува. Въпросът е такъв, в крайна сметка, що ми имаш такова? Ти си в политиката, ти си в парламента. Имай малко чест и достоинство, разкарай се от тази комисия, кажи, срещу мене се води дело, аз не съм такъв, но малко е неудобно да. И как искате? Един временен човек, който те са повечето времени, там ще видите, че така ще излезе. Яхнаха, винаги те яхват някакви надежди, а така яхнаха надеждите на хората. Но се види колко струват и те. И въпросът е, че същия този човек сега е депутат и пред този човек трябва му се разказва на него кой е под прикритие, какви разработки се водим. Той утре става и си тръгва. Той първо не разбира една десета част от това, което се говори. Е, не го интересува сигурно. А, така и сигурно седи и си бърка в носа там и не знае какво прави. Това е истината. И е заради това загубиха големи личности службите. Защото почваш да служиш, примерно аз ако съм да. Бивш директор, настоящ директор на НСБ, голяма част от тия няма да им казвам и здрасти. Да ме викнат в тази комисия, само им хвърлям папките, ставам и си заминавам, защото не може, има много достойни хора там, има наистина сериозни хора. Так, но има хора, които за портиери не стават там. И ще дойде, друг е въпросът, че и нашите генерали се показаха колко струва ден, но въпросът е, че ако си уважаваш себе си такъв, нито ще седна на Кузов да му обяснявам нещо, нито на повечето от тия там. Ставам и си заминавам от тази служба, а те нека си седат и си правят разработки. Докато там се събраха голяма част клон такива и сами си вярват, о, тук ни е и така, аз съм така. Говорят да? Едно, върша друго, чакай, голяма част от тях са демагози, няма какво да се лъжим. Ние, ама хората го усещат, това българин е много интересен и ги усещат и те се чудят защо не ходят на избори. Веднъж гледам тук по местната телевизия, Благоевградската око, Марина Дикова мисля, че беше от НДСВ, когато да въведат задължително гласуване и си достатък и набирам телефона на студиото, добър ден, аз съм Едикос. Викам, защо не ни накарате да гласуваме за вас, бе? Накарайте ни, направете нещо да гласуваме за вас. Що ще ни карате задължително да гласуваме за вас? Те как реагираха? Задължително да се гласува. Каза ли, че се обажда Пламен Ганев? Аз казах всичко, да. Да. И те как реагираха? И те, нали, каза, разбирам, нали,
активната позиция на господин Галев, но се започват те такива да се давали бонуси някакви. Викам, че са, това е законно плащане на гласове, какво правим сега? Да. Накарайте ни така с делата си, накарайте ни да тичаме, да агитираме за вас, да ходим да гласуваме. Помагали ли сте на политици? Давали ли сте на политически партии пари? Някой твърдеше ли го Таня Дончева или кой беше? Не знам, никой твърди, че веднъж тихме... В смисъл на СДС, на БСП да сте давали? Никой не сме давали пари на тези. Ние много ясно знаем какво говорим и какво правим. И най-интересното, че политиците имат някакъв двоен стандарт в тия си отношения. Не може Иван Йорданов да идва да си оставя визитката тук и да се виждаме. Вътрешният министър? С него да бивше. Нали вече бивше, като, да. Сега, като искаш, когато искаш да става на СДС шеф. Дойде тука. Да, беше си оставил, ние не сме били тук и си беше оставил това. Къде той... си оставя визитката, че ме ли опитам? На портала. На портала? Той само забравя, че обектите с видеокамери се охранява. Да. Защо така не се сеща, че... Нали, примерно, ако е, това е могло да се види, нали, тогава. За какво е Манил Ерос си оставя визитката? Ли... Да, слушайте сега да ви кажа. Искаме подкрепа от вас или какво? За какво? Да, искаше, примерно... Той не е много умен мъж, според мен. Структури на СДС да гласуват, да гласуват за него на конференцията срещу... Ага. Срещу бизнесмена, как беше? Юруков. Да, Юруков. Не знаем го. Така че... Защо да не мисчи за нещо друго? Това ли е действия човек, който искаме? Не можеш да идваш в един момент, идваш, аз това не мога да ги разбера. Не можеш да идваш да искаш помощ същевременно, защото ние знаеме, той тук си остави визитка, но близки хора знае. Да, за какво? Нали, за какво става дума, че ще търси подкрепа и така. И добре, какво е това отношение? И един ден гледам на Панорама, когато бяха скандали, и той ме, чакай бе. И той ли срещу вас? Да, и той си изказва, чакай сега, какво говориш? Ти беше вътрешен министър. Може би в основата си големия проблем на политиците, че са лицемери. Меко казано лицемери. Имам само един въпрос. Аз гледам емоционално да стигна до вас по някакъв начин. Те много се пазят, те не пробивам се. Не, има нещо, което всички сме правили, някои повече, други по-малко. Кой когато се плака за нещо? Плачат ли братя Галев? Да. И за какво плачат? Значи, сигурно, че изглежда огромно. Като ще имаме дълго време пред компютрите. Да, не, но се усещам, че четири от компютрите и така ми се възмеш. Иначе не като е емоция, такава не. Не знам да не изглежда. Чай бе, компютрите ясно, ама има ли? Емоция такава не има, специално при мен. Не има, не плачеш. Ти знаеш, че? Да. И ти не плачеш. Да, и сме много лоши неща, но не. Аз не... Не плачете, а? Значи, знаеш, ревън е, не може да те спаси от... Ето, това е ясно въпрос. Това нещо, което ти е донесло емоция да така. Ясно, ама вие не сте плакали никога, примерно така. Е, никога, нали, като дете си. Като дете, плача, да, мисля, но... След това. Вече като зрели хора, вие сте войници. Шумали. Той да цигриш какво? Па това е слабост направо. Но примерно след съзнателния ми живот там... Не си спомням. Аз до 8-ми клас бягах с Санданския, това в София, в спортно училище. Но... А братя Галеви не плачат, а вярвате ли на сълзи? Вижте, има хора, всеки човек е, това е, нали, как да го кажа, различни хора ми по различен начин чувстват нещата или в дадени ситуации, нали, наистина плачат, но това всеки си разбира по различен начин това нещо. За мен това е слабост. Предложихме ви първата серия от поредицата на Отечествен фронт, наречена Героите на нашето време, ставаше дума за братя Галеви, Пламен и Ангел. Журналистите често са смешни и в напъна си да закачат етикети на хората, но някои от нас всъщност се досещат, че митовете, които ни предлага медията, почти винаги са заради истината, която медията не иска да ни предложи. Съвсем ясно е, че тия двамата, които ви показваме, не са ангели, но пък още по-смешни са хората, които очакват от журналистиката или от един филм да вкара някого в затвор. Следващия път отново гледайте как ние не говорим за тях, зад гърба им, ние говорим с тях. Ние потърсихме някой, който да потвърди най-страшните истории за тия двама бизнесмени. Не намерихме такъв човек в онзи град. Честно казано, не виждаме къде е проблема с братя Галеви. Ако вие не ни посочите проблем, ние няма как да ви го разкажем. Другата седмица обаче, героите на нашето време продължават да говорят. Само тук в Отечествен фронт коментират онова, което вие само шушукате за тях. С поцелуйчиком засос, будь ты хоть парень, хоть девчонка, или почти молокосос.